Проверката последвала след като били установени пропуски в работата на катва в града под тепетата. Шестимата задържани са в ареста по обвинение в престъпна схема за фалшиви удостоверения за покупко-продажба на автомобили, както и редица нарушения при регистрацията, издаването на свидетелства за правоуправление и легализирането на книжки, издадени в чужбина. Освен арестуваните служители на пътна полиция, зад решетките и посредник на име Серго. От Пловдивската окръжна прокуратура съобщават и за друг сигнал, че катаджии са прикрили водач на моторно превозно средство, причинил смърт при катастрофа. Все още текат проверки по случая.